Здравейте! С това видео ще ви демонстрирам една от много добрите функции на приложението Аренда имоти, а именно връзка с Beekeeper. Влизате във връзка с Beekeeper, въвеждате си потребителското име и паролата, избирате вход. В следващия екран ще се отворят мероприятия за избран от вас период, които са приключили, отменени, активни и така нататък, като може да си ги филтрирате в съответно землище. Също може да използвате бутона приключили, активни, ето всички. Така виждате всички стари мероприятия. С преглед бутона ще видите с какви препарати сте пръскали, а с бутона карта може да видите веднага кои са полетата в физическия блок, които сте пръскали. Сега ще ви покажа как бързо и лесно се добавя ново мероприятие. Избирате бутона Добави ново мероприятие, след което избирате землището. След това ви се показват всички ваши полета в зелено. Приближавайки, ще видите надписите на полетата, кое каква култура е и съответно последното пръскане на полето. С бутоните отгоре, филтри, може да си избирате определена култура за още по-голямо улеснение. Ето, изчезнаха другите култури, останаха само пшеница. Как става избирането? Кликваме върху полето, Добави за мероприятие, то се отцветява оранжево. Кликваме върху другото, Добави за мероприятие, то се отцветява. Така можем да добавим 5, 10 и колкото си искаме полета, за да напръскаме наведнъж и да уведомим към Beekeeper всичко това наведнъж. Всяко от полетата си отива със съответните площи. Натискаме, след което продължи. Горе в синия текст виждаме две полета. Като кликнем върху него, можем да променяме съответно площта и след това натискаме готово. Ако не искаме да я променяме, всяко поле си отива с площта, която той има. След това можем да си променяме датата и часа. Площите не са избрани като площ декари. Културата е избрана. С две думи, абсолютно нищо не въвеждаме до момента, само избираме. По същия начин правим и с препарата. Кликваме върху препарат и избираме препарати. Тук се показват по-малко препарати, защото съм избрал с които работя. Като изберем всички, имаме всички препарати. Как си нагласяме с кои работя? Бутончето вляво сервизно можем да си избираме препарати, които да ни бъдат като любими, като подразбиране. И така, когато изберем с които работя, ще виждаме по-малка част и филтриране за по-лесен избор. Избираме в момента Аксиал и ми се зарежда Аксиал със съответната доза, с възможност да си избера срещу какво и да си променя съответно дозата. Веднага ми се изчислява, виждате, и общото количество за площта и така си правя преценка дали имам от този препарат или не. В програмата, която е за Windows, има още доста повече функции. След това избираме Добави препарат и избираме примерно Дерби. Зареждане 3 грама на декар. Така, след което виждаме как програмата ще добави и в дневници. Така, с едно въвеждане ние имаме възможността да направим уведомления към Beekeeper и съответно да имаме в програмата за дневници това мероприятие. Двете полета, или ако сме избрали повече от две, всичките те ще бъдат уведомени към Beekeeper. Натискаме запис на мероприятието. Отваря се екранче, което ни показва избраните полета, дата и час, да потвърдим обща площ. Избираме да. Показва ни, че успешно са записани два записа и даваме ОК. Бяха добавени и към дневници. След което виждаме, че веднага се появиха на 12 пръскания, планира се, кликваме и виждаме с какви препарати. Всичко това можем да го видим и на компютъра.
Сега да видя дали ще мога да ви привключа камера. Така. Ето на 12.6. Ето и препаратите. Аксиал и Дерби. Аксиал 80 и Дерби. Връщаме се в приложението. Така, видяхте колко бързо направихме уведомление към Beekeeper. По всяко време приложението с меню дневници също може да виждате как имате вече попълнен дневник на тези полета. А именно избираме справки дневници, тъй като от тук не знам номерата на полетата, но с преглед на карта ще ми бъде по-лесно да си виждам всички полета. Ето полетата, които пръскахме. Кликваме. Дневник на полето. Ето всичките пръскания, включително и 12 най-отдолу с Аксиал и с Дербито. Мога да кликна, да го видя, да го изтрия и така нататък. След това имаме дневник на обследванията, на торенетата, дневник на стопанството. За да не става много голям клипа, приключвам. Но искам да ви покажа, че от тук също може да правите торенета, проведени химични обследвания и най-различни видове справки за препарати, за наличности, за доставки, за разход на препарат, за период и така нататък. Само че тук трябва да дам 12, защото в момента пръскахме ето Аксиал, кога е изразходван, по кои полета и така. Надявам се да ви хареса видеото.